На 8 май Локомотив Пловдив спечели с 1-0 след попадение на Джовани Баряни и по този начин лиши Левски от възможността да е много по-близо до ЦСКА 1948 и сам Джовани дари място в топ 6 на черно-белите. Какво обаче имаше да каже по много различни теми Христо Крушарски, една от основните фигури в Пловдивския парк Лолта, обобщението в следващите около 4 минути. През пролетта на 2022 година Христо Крушарски се оттегли от управлението на Локомотив Пловдив, само за да се завърне в парк Лалута в началото на тази, но сега картината е макар и малко по-различна. Една година починах, пак си останах на стадиона, не пропусках мачове, когато съм тук, но шило от торба не стои. Аз сме двама вече собственици. Значи имахме си някакви оговорки от началото, не се случиха и аз реших да се върна, защото вътрешния глас ми говореше, че трябва да направя това, което душата ми иска. Един от жестовете от Крушарски след завръщането му бе опрощаването на част от дълговете към него, а сега той внесе и допълнителна яснота по темата. Договорката ми с моя партньор беше преди да започнем да поделяме издръжките, че той опрощава 3 милиона и аз опрощавам 3 милиона. Значи Локомотив към мен дължи към 8-9 милиона някъде. Аз тия пари отдавна съм ги забравил. Тия пари просто ги държа заради егото. За Локомотива опростих 11 милиона. Сега още 3. Станаха 14 и остават 6. Така че никога няма да ги търси тия пари. Той и откъде ще ги взема? От кое че кмедже да бръкне да ги извада? Вече замесен в битките в топ 6, Локомотив гледа по-нагоре в класирането, но приоритетите до края на сезона са други. Значи ние си постигнахме топ 6. Това беше и задачата с моя партньор, която поставихме на треньора. И от тук нататък сега може би той се обърква, защото му дадахме ясно и гласно да разбере, че неговата визитка въобще не ме интересува. Мен ме интересува да видим тези младежи, които всички говорят във втория отбор, че има 5 момчета, които стават за терена, за мъжкия футбол, да влезат и да ги видим колко пари струват. И това му го казахме ясно и гласно. Влезем ли в шестицата и двамата собственици бяхме, и му го казахме в прав текст. Той за тия 4 мача, които остават, трябва да видим докъде ни е стигнала школата. Тези момчета могат да объркат сметките на много отбори. Стига някой да им се довери. А как според един от собствениците на черно-белите се справя Александър Томаш с задачата да управлява Локомотива? За мен той върви в правилната посока, стига да направи това, което му казваме. Не да му го наложиме. Значи неговите възгледи, ние не му влизаме вътре в подреждане състава, начин на игра, тренировки. Това изобщо си е негов проблем. А една реплика от Томаш след минималната загуба от Лудогорец в последния кръг внесе смут. Бяхме поставени в кофти ситуация. Мога да кажа така, че се отървахме днес, но аз съм разочарован и не е момента сега да казвам нещо, защото съм ефектиран. Седи на горещ стол. Като иска да е треньор, това, което му казваме, да го осъзнае. Дай да видим къде са младите. За това, ако се раздвоява, проблема си е негов, не е мой. Това го е панирало. Друго, ако може да го панира. За седне да излезе да каже, собствениците ме накараха да пусна младежи и това му го бърка. Да излезе да го каже, кой му пречи? Некой ще му отреже езика. И той аз не го отричам. Ето казвам го пред вас и пред зрителите, че това беше една от темите, като се класирахме в шестицата. Без значение кой е съперник. Ето са на ЦСКА ще им пуснем всички юноши. В последния кръг от редовния сезон черно-белите си гарантираха място в топ 6 след успех над Левски. А сега Локомотив отново посреща сините. И сега пак ще ги бием. При нас нещата са ясни и гласни. Играеме за публиката и за победата. Играеме да има театър. Значи без театър не мога да върнеш публиката на терена. А нашия стадион започва да се пълни, да се надяваме, че скоро ще станат и другите трибуни, за да може, дето казва моя партньор, и да почнем да се самоиздържаме. И
Интересни думи със сигурност, вярвам и за вас, дами и господа от Христо Крушарски. Дано те да бъдат подплатени с действия и на игрището, и след това около съоръженията, които трябва да бъдат завършени в Пловдивския парк. Полута, без да губим повече време, обаче ние отправяме поглед към новините от лагерите на черно-белите и на сините. Джовани Баряни, Матеос и Динко Хоркаш до последно ще бъдат под въпрос за Локо Пловдив. Знаем със сигурност, че Пиер Забли изтърпя своето наказание и ще бъде на линия за Александър Томаш, докато Милош Петрович е най-вероятно да бъде възстановен първи от всички тези футболисти, които са под въпрос. А трябва да отбележим и статистически, че Локомотив Пловдив спечели 4 от последните си 5 домакинства, така че 13 от 15 по отношение на точките в последните 5 мача. Що се отнася до Елин Топозалков и синия лагер, там проблемите също не са малко. Може да кажем дори смело, че са повече, тъй като заради картони срещу ЦСКА 1948, Жереми Петрис и Келиан Ван дер Кап няма да могат да вземат участие в предстоящата среща. Много пъти в последните седмици говорихме за тази серия от над 8 години вече, т.е. от близо 8 години, в които сините така и не могат да спечелят в Пловдив. 10 са мачовете, в които Левски не постига успех. Хосе Кордоба отново не тренира с останалата част от групата, докато призивите за завръщане на Станимир Стоилов и за неговото връщане, по-точно казано от Наско Сираков, продължават на стадион Георги Аспарухов. Толкова около тази среща, тя ще бъде